година пък работих а, от 3 сутринта до която свършат, тотално разбиващ моят нали, моя хронотип а, нали, режим. И това ме направи развалена. Аз бях качил 20 кг, бях постоянно в депресия, с Нали, не искаш да си около мен. И си казах, трябва да се спасявам сам. Да. Yeah. И аз как мога да се спасявам? Единственото нещо, което знам на разположение беше... Много гадно го кътнах май. <laughs> Спокойно с няколко минутки и ще чуете какво точно казва Довичин. Да Здравейте, добре ошли отново в Креативен живот, подкастът на хората, които създават, действат, творят и живеят. Аз съм Христо, вашият домакин. Този епизод не е спонсориран от никого, така че този епизод хора го правим, както всички други, за да дадем стойност. Ако вие се кефите, ако ти се кефиш и мислиш, че този подкаст дава стойност, може да го подкрепиш, като го споделиш на приятел, напишеш коментар, дадеш рейтинг в Apple Podcasts и Spotify. Дайте рейтинг в Apple Podcasts и Spotify. А, имам Patreon аккаунт, който за момента не дава други бенефити, освен, че подкрепяш подкаста, ако те кефи, по 4 евро на месец. Но, anyway, днес на гости ми е Дойчин Кършовски. Имам чувство, че не го произнесох правилно. Дойчин Кършовски. Дойчин, извинявай, ако объркам произношението, моля те да ме поправиш. А, Дойчин е перформанс коуч, който живее от 20 години в Штатите и работи с клиенти там. Вече работи с клиенти в България. Завършил е принципно не сега. майстор на спорта е станал още на 16 годишна възраст. Май ми сподели той в подкаста. Също така е водолаз. Има много опит, много богат опит и подготовка в физическата дисциплина и в уелбинга well и добрият начин на живот. автори на книги за сън и дишане и други, които още не са излезнали. За ти от вас, които са иммунизирани към думата коуч, както аз понякога, защото имам много псевдокоучове, другари искам да ви кажа, другари, пак, <laughs> другари, че Дойчин наистина е човек, който има мисия да помага на хората и моята преценка от моят разговор с нея е, че той наистина го прави с желание и с огромен ентусиазъм и то се лечи и е влезъл много, много надълбоко в а, тази индустрия, наречена wellness и здраве и дълголетие. Да, той работи с клиенти в Штатите, където живее в Синсинати, беше скоро тук в България и записах това интервю с него по много невероятна случайност. Има и мастер mastermind групи, към които може да се за хора от България, към които може да се и по някаква случайност в момента има такава група. А, не знам все още дали има места, но ако имате интерес и слушате през април месец, а, пишете им. Абе, аз съм убеден, че всеки, който слуша подкаста до края ще има интерес. Ама, anyway, някой, който има е интерес, дойчен не ми е казал, но а, пишете и ще ви свържа с него. И така, слушайте този подкаст, ако искате да живеете по-добре, да спите по-добре, да се храните по-добре, да бъдете здрави дълго време от живота си. С него с дочин, обсъдихме теми, свързани с дълголетие, сън. След 30 няколко минути служите за съня, е изключително важно. И говорихме за Та книга, която се казва Why Sleep, много я препоръчвам. Говорихме за хранене много малко. За дишане не успяхме да говорим и накрая малко за медитация говорихме, като той даде много добър и хубав и интересен, практичен поглед над медитацията. Много добре го обясни. До сега не бях чувал такова обяснение. Приятели, ако не съм ви убедил още, то няма смисъл. Но ако съм ви убедил, ви оставям да слушате и ви благодаря, че ми обръщате внимание въобще на нещата, които правя. И от сърце се надявам, те да правят деня ви живота ви поне малко по-добри. Благодаря. Приятно слушане. Добре, дой, Здрасти. Добре, Ошил, Много се радвам, че прие поканата ви. Добре, Заварил. Много странно. Наистина, аз ти казах, че бях една седмица в съседния вход на Airbnb. Да. Ами то. То така стана и нашето запознанство супер случайно, нали? А, за зрителите ще кажа, че просто аз бях по работа в един офис. и Там. Люси, която благодаря много, че ни Надявам се да слуша. Е интересно. А, се заговорихме за сън, тъй като споделих, че чета Why We Sleep сега. Да. И ти беше на 10 минути в едно кафе и аз супер на рандъм се появих в кафето и имахме среща. Хубавите неща, така стават бързо, без да ги мислиш, случайно, уж случайно. Уш, случайно. Да. Абе, аз викам направо да почваме в дълбокото, защото много интересни неща има, които мога да те питам. Давай. Ти вече обиколи целият ефир в България. Еха. E <laughs> и и обзет... Отивам си спокойно ефира. <laughs> <laughs> сега, след колко време заминаваш? Ами, в понеделник, сега е събота, значи утре още един ден и с... тръгвам. А, и след това, имаш ли плановено отново връщане? Или? Ами, то ще е свързано или с излизането на следващата книга, или ах, с нещо, което сме почнали тук и някакво развитие тръгне там. Да. Да, но в смисъл, скоро, а, често ли идваш до България? Обикновено. Е, то е относително. 3-4 месеца е така да. максимум, максимума. 5-6. Един път в годината е минимума. Да, да. Ами, относително. е правилно. Да. За всеки е различно. Често е за някой, за други е по-рядко. Ако питаш майка ми, е много нарядко. Ако да. Питаш жена ми е много на често. <laughs> <laughs> да, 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 да. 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 О, ами аз след разговора ни, който така набързо проведохме при няколко дни, после си говорих с един приятел и му викам че си имам тук е подкаст разговор с. нали, с Дуйчин, не знам дали го знаеш, така е така. И си говорихме за това, което с теб зачертахме, продължителността на живота и дали можем и дали искаме да живеем до 120 години. И. Може би това е нещо като твоя мисия, ти ще кажеш дали е така, нали, да, да помагаш на хората да живеят дълго и до 120. Според теб, ще почнат ли наистина хората да живеят толкова дълго и ти искаш ли да живееш толкова дълго? Краткият отговор на въпроса е, ще почнат. Въпрос да. е дали искат. Да. И другото, което почвам да осъзнаем, че ще живеем толкова, ако искаме да живеем толкова, ако има защо да живеем толкова доста сме си говорили с приятели от както, верно е, че това е нещо като, ай да не е мисия, но е нещо, където съм супер любопитен и много а, ресърчвам, много неща ровя в тази а, тема и всичко, което успея да намеря, го прилагам върху себе си и с моите клиенти, с тяхто разрешение, естествено, не са опитни мишки, да. но гледам кът да и не, че това е водещата вълна на науката, гледам да я следвам и да видя какво се случва. И както казах тогава и в битиви, песимистите смятат, че до 10 години ще започнем наистина да виждаме хора, живещи 120 години и повече. А, нали, оптимистите казват, че това се случи много по-рано, 2-3 години. Тоест, а, какъвто искаш да си, песимист или оптимист, това идва. Да. И то ще бъде разрешено, ще стане възможно а, поради развитие на науката и технологиите. всички сме чували, знаем, ще стане мейнстрим, подмяна на органи, подмяна на, на крайници и то не с изкуствени пластмасови, а да. с наши си, които са отгледани в специални ферми с наши клетки и така нататък. Тоест, какво остава, ако аз съм един перформанс коуч, един вид аз може би стратегически не трябва да съхраня цялото това тяло, което те вече си е биюзвала, черният сидро примерно от куца. Да. А може би трябва да се погрижа за шасито. То да е толкова здраво и надежно, че към него не може да прекачаш а, нали, а, здрави нови компоненти. И сега се връщам от Варна, където е майка ми на 92 години и си давам сметка, може би много-много напреднал наука трябва да стане за това нали, крехко телце, което тя има вече, толкова износено. Каквото и да прикачиш към него, и да е чисто, новото просто няма да стане, няма да фитва. Това е, а, нали, че ти трябва да имаш грижа за този хардуер, който е носищата конструкция на всичко, на което накачаш. Не трябва да позволяваме той да атрофира и да остарява. Нали, и казвам устарява, тук казвам нали, остарява тук е една от, огромна друга дупка. Какво е старост? Нали? Какво е значи стареем? Да. И наскоро старостта беше припозната като болест. До сега не беше. Което открива огромен потенциал, защото това значи първо, че щом е болест, припознават като болест, значи има а, а финансиране за а, как да се справим с тази болест. До сега нямаше. Хм. И сега това са едни огромни. А това е много интересно. Никой не иска да остарява, никой не, не иска да боледува от старост, нали? Да. Значи има огромен пазар за това нещо. И милиони, милиарди ще се налият в тази сфера. И те вече се наливат. И първото нещо, което ще видим е индикатори или нали, часовници, които ни показват нашата а, биологична и нашата, нали, а, как се казва, времева възраст, истинска възраст. И да видим ние днес с колко остаряваме си. Един ден или с повече? А може би с по-малко. А може би връщаме а, часовника назад, което е хубаво за човек кът 55 годишен като мен, нали? Искам да, да не се харча толкова много, да връщам километража назад, ако мога. Да. Ама, чакай сега, то е много неща тук. Нали? Да. Каза, в дълбокото ясно. Yeah, е. <laughs> <"Скоч". laughs> то ти, ти си, си водолаз, нали? Водолаз, да. Водолаз. Окей, okay, добре. А, как така старостта не е ли естествен процес, който се случва просто? Как така е болест? Аз това малко ми е трудно да осъзная. Еми, тук си наредил доста книги. Между другото, някои от тях, а, нали, и Тим Фериас интервюира. Ах, сега ще ми избягват имена така, после ще трябва да ги сложим в Миш. линкове отдолу. Добре. Но а, Дейвид Синклеер е този, който така за първ път възбуди моето любопитство преди няколко години. Прочетох неговата книга why we age and why we don't have to. Защо стареем и защо не трябва. Okay. И там изведнъж той предлага една концепция за стареенето, като ам, стареем, защото загубваме информация. Тоест, тя е информационен проблем е стареенето. Всяка клетка съдържа информация какво, каква е нейната роля. И всеки път, когато тя се репродусва, тя чете тази информация и тя става съответно клетка за кожа, клетка за черен дроп, клетка за нали, а, коса, каквото и да е, кост. И в процеса, нали, не, не казвам стареене, вече във времето, да. тази информация почва малко да се позагубва като развален телефон. И клетките, четат, ама там вече записа не е много-много същия, вече малко се е попроменил. И те започват да забравят за какво са направени и някои клетки почват да стават като други клетки. Например, жълтата кожа при устаряването се дължи на това, че клетките на кожата ни започват да проявяват характеристики на клетки на черния дроп. Много интересно. Нали? Объркват се просто. И що да. ме... Това много накратко разказвам теорията, но... Той, много, той получи нали, много награди за тази нова форма, която и обяснява и логически така доказва тази концепция. И сега водещата наука в борба с старението се базира точно на тази информационна теория на старението. И той казва така, окей, ние имаме а, нали, аналогова и дигитална памет на клетките. Ако можем всичката памет, която клетките следва да я правим, дигитална, тя няма да се поврежда. И ако това е софтуерен проблем, ние можем да го аплоудваме и да, спа, да, да имаме решение. Окей. Okay. Твърде дълбоко. Да, да, нали? да, Да, Де, не, то е дълбоко, но интересно. Знаеш, какво си мисля? то в такъв случай, може би ще наричаме mm -hmm. това, което сега наричаме стареене, ще го наричаме амортизация. <laughs> Дали? Да. Това е различно. Ти може да старееш а, възрастово, но може и през това време да износваш а, тялото много. Нали? Една като я купиш. И, и, и тя може да е гаражна, както казваме. Държава да. в гаража, да нали, се купи от една бабичка, никаква да, гаража да. и така нататък. Нали, само на нали, събота и е неделя карала по магистралата. Чували сме ги тия. Това е нали, неизносена, не амортизирана. Mm. Същата кола, нали, ако е абюзвана по пътищата, ти знаеш, че ти не искаш дадеш да същите пари за нея. Да. Просто имаш много неща да направиш по нея. Да. И нашите тела са по същия начин. И всеки ден или нали можем да им насложим много мили. Или дори да върнем километража назад с някакви практики. И това е част от моят, моя коучинг. Вече. А като ти като кажеш, че се грижи за шасито, имаш пред мускулна костна система и, и така нататък. Или това е така правилно да Ами, това е хубав въпрос. Кое е шасито и кое е най-важното? Определено мускулно скелетната система е из изключително важна. То е а, хардуера. То е скелета върху който накачаме всичко. Да. Ако ще, нали, взимаме нови органи, то трябва да е стъпало на здрава основа шеси. си. От друга страна, менталното здраве, емоционалното здраве, къде е моят шасито на това нещо? Дали и е само да... хардвер? Мозъка най-вероятно ще е последната ни орган, който ще може да се възпроизвежда. Може би никой няма може да го възпроизведем. Пък може пък Елан Мъск да наплъгне ин в изкуствения интелект до тогава и да няма смисъл да мозъка просто да бъде органична материя. Никой не знае, но докато това не стане, <сítered> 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 е като че ли, е добро решение да инвестираме в телата, защото друго нямаме в момента. Да. да, но добре не, дори да стигнем 120 години, всички ли ще защо, Ако живеем всички, може би ще имаме нали наши връзници, родени и живели mm -hmm. заедно с нас, социален кръг нали. Мисълта ми е, че може би едно от опасенията на хората, което mm -hmm. поне аз разбрах последните няколко дни, като поразпитах хора, за да, за да има малко материал mm. и аз за разговоре. Какво ще правя тогава, аз ще има пра-пра no. внуци, сигурно съм много стар, няма mm. много пра-секс mm. и, и нали, всичко ще съм наживял, ще съм изкукал примерно. No. Какво да правя на 120? Тези хора няма да живеят. В смисъл такъв, че ти трябва да искаш да живееш, трябва да имаш пърпъс, нещо да, да, да те кара да живееш. Mm. И то не трябва да е просто да живееш, няска да ходя на голф и да такова, трябва наистина да имаш пърпъс. И четах сега, не знам кой е точно от тези великите нови умове, че наистина като че ли имаме някакъв заложен механизъм да, да се чеква мялото този свят, да. ако няма за какво си тук. И той е направен така около 30-40, да се възпроизвеждаме, нали? Да. След това отглеждаме децата, 50-60. И ти ако нямаш какво те държи, нали, с цел, а, то просто системата казва, нямаш работа тук. Да. До е нали, органичен материал или okay. каквото и е, да е, но ако имаш пърпъс, нали, ако имаш цел, ако имаш движение, тогава ще се струват малки 100-200 години. Ти трябва постоянно да, нали, да... и Питър Диамандис, другия за който си говорихме и той е като а, един от лидерите за а, промяна на майндсета на хората, това е първото. Което ти... ти първо трябва да повярваш, че ще живееш толкова дълго. После трябва да започнеш да го искаш. Да. И да го искаш с някакъв смисъл. Не просто да, нали, да ходиш да обикаляш света и да си харчиш парите, защото той е това ще е проблем. Откъде ще толкова много пари да ги харчиш толкова дълго време? Нали? А, вчера в така семейен кръг говорим по тия проблеми и, и приятелът ми, който беше вика, Абе аз гледам с 4 очи да стигна до пенсия още 2-3 години, ти ми говориш сега изведнъж още 70". Ко ще правя? Нали, нямам идея, нали, какво да правя. И виж, това е майнсет, който ние още нямаме. И това е голямата. Нали, не хар хардуера ще дойде. Частите и органи ще дойдат преди да можем да си променим хардуера. Hmm. И дали хората ще го искат да живеят? Много хора няма да искат. Ще кажат, да, си наф, нали, аз съм изморен, направил съм каквото искам. За мен е перфект файн да си отида от този свят. И това също е файн. Той е въпрос на избор. Да. Но от друга страна, ти си представи, че имаш ти знаеш от малък, ти знаеш, че ще живееш 100-200 години. Няма лимит. Що да има лимит? Ако фиксваме старостта, ако можем да си апгрейдваме части, лимит няма за хардуера. Обаче какъв е майнцията? Какво ще прави тия 200 години? Ти можеш да имаш тотално различни кариери тия 200 години. Може си журналист, може си каквото си искаш. Абсолютно. Имаш време да учиш. Имаш време да печелиш, имаш време да правиш семейства. Ще се промени социалния живот, вероятно това е съвсем друг свят едва и ние не сме готови ментално за него. Да. Но ще стане. Ако нали, това, което казваш, че то ще стане така М -м. или иначе, защото все работи и, хора, и някои да. хора и си... Но си прав, че майндсета е то, и да искаш да правиш в този живот. Първо там. На ежедневна база. Абе аз случайно вчера пуснах Джордан Питерса. Mm -hmm. не супер случайно на ранда ми е по подкаст ми Миса Джесна да слушам mm -hmm. точно този епизод, а, в който говориш с един професор, забравих му името, социолог, който в момента е в Япония. И точно говориха за тази пандемия, за която в момента не се говори, свързана с устаряването и това, че много хора не се възпроизвеждат и нямат mm -hmm. деца. Което от една страна е добре, защото сме пренаселени, mm -hmm. от друга обаче на Майнцета и на психиката ни не ни влияе толкова добре. И в Япония има точно такива госттаунс, пълни с основно с. Те изглеждат госттаунс, mm -hmm. но всъщност всеки апартамент има по една стара баба на 90 и нещо. Mm -hmm. Нали? Жените живеят по-дълго. И това, което каза ти и те споменаха, че обществото ги отритва без да звучи грозно, но то е, защото те вече не знаят кога да тия хора в обществото. No. Те имат още какво да дадат, но и е много интересно това, което казваш, че то социума ще се промени начина, по който придрибютваме. No. Тоест, и на 90... Въпросът е да, ако правилно разбирам, на 90 да си достатъчно а, мощен в смисъла на физически здрав no. и ментално да не те е хванала деменция и така нататък, за да можеш да правиш неща и да си част от обществото. Защото, да. Мислиш ли, че сега на, на застарелите хора там след 70 някакси не ги виждаме като пълноправни членове на обществото? Особено в Штатите, защото ти живееш в щатите. Да. Ами в щатите има много сериозни, нали така, проучвания, наблюдения върху тази група, която то сигурно навсякъде има такива наблюдения. Но там парите са на много особено почет и, М -м. и хората искат да знаят колко пари ще спестят, колко пари трябва да се спестят за за старини, нали, след като спрат да ги печелят. Да. И а, четах една много интересна статистика. Не знам, беше на, на института, който следи пенсиите там, забравих как се казва. И те казват, че хората, когато почнат да си вземат пенсиите, средно живеят, средно живеят, 17 месеца, което е супер плашещо. Штатите? Да. Кризишите. 17 месеца се взимат пенсиите, след като са пенсионирани. Това са хора, които изведнъж загубват пърпъс. Ти а. до момента си такова и ти до 17 месеца, ако не намериш нали, някаква цел да те държи в този свят, ти се изпускаш. То няма какво да крепи на този свят. Тоест те а... загубата на цел ментално им влияе толкова, че да стигнат до смърт без да имат... Да, просто да се отеглят. Дали ще е на какво възраст ще... пенсионират? Ами, то е много плаващо плаващ този е въпрос. 65... А... 70... Не знам точно какъв е закон. Аз тая дума пенсия ми е смешна. Знали? Аз не виждам себе си никога като пенсионер. Mm -hmm. Може би ще преминавам от едно нещо в друго. Но в момента, в който кажеш, не, не пенсионирам се, ти си подписваш смъртната присъда. Ами да, то и аз малко го мисля това тия дни, защото се пенсионираш. Не, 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 не. <сък> <сък> То нали има сега и новия тренд с мини ретайрмент no. на, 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 на няколко пъти в живота, докато си млад и, и така нататък. Но просто си мисля, аз едва ли някога бих искал да съм пенсионер no. наистина, но не знам, като остария как се чувствам. Ще сега си викам, за какво да пласнам тия факин данъци, като аз така или иначе пенсия едва ли ще вида. No. Но да кажем, че контрибютвам в момента за нещо друго там, за нещо друго да се крадат пари. Да, но как чуде, да. Да Трябва да има пари за крадене. Не можеш сега всички да Да, трябва да се спестяваш. Да, все пак някакви хора трябва да, да работят и да, да плащат данци, за да може някой друг. Най-хубавата инвестиция за мен, най-ценната инвестиция, която никой не може да ти открадне, е инвестицията в себе си, в здраве. Да. И, нали, аз не знам сколко колко пари ще се успея да спестя в един по напредно но всичко, което мога да направя като време, да инвестирам в себе си, този хардуер да ме придвижва. Това е нещо, което е безценно. Няма да харча пари за болници. Да. Нали, това е голям, да се спестиш. А, ще съм сигурен, че нали, моят хардуер ще може да откликне на предизвикателствата, били то физически или ментални или каквито и да са, с сблъсъци. И това ще ме постави в по-добра нали, конкурентна на положение в а, една, един свят, който ще търси хора да работят за нещо изобщо или да ги пита за нещо. Тоест за теб... А... Аз предния ми гост тук беше финансов експерт. Той каза същото, че това е най-важната инвестиция. Ма то малко клиширано звучи вече, но в крайна сметка клишетата идват от... Има е... два ресурса само. Единият е време и другият е здраве. Това са истинските ресурси. Другите са бълшит мой са купят. Единственият начин да си направиш повече време, е ако инвестираш част от него в здраве. Hmm. Защото ще си удължиш времето на този свят. Инвестирайки част от времето в здраве. Ако харчиш и двете за пари, накрая ще, ендваш, нали, ще се завърши с пари, обаче тия двата деца истинските ресурси ще са ти на минус. И те с пари ще за някой друг да ги харчи. Хубаво ли? Ако има и за кое да останат. Добре. Ти как стигна до там да го правиш това нещо? Може би си разказвал, аз слушах твой подкаст и искам да те питам и за това, което ти си почвам като подкаст да правиш сега, но като замина в Штатите, едва ли веднага си станал перформанс коуч? Кои бяха стъпките, които те докараха до тази кариера? Знам, че и при това mm. се занимава много с спорт и здраве и си образованието ти е такова и така нататък. Ами, не, перформанс коуч, аз деца вика този термин, ми хареса и го, и го така откраднах преди 5-6 години. Преди това нямаше такова нещо. Да. И тогава беше свързан по-скоро с перформанс в, в корпоративния свят. Нали? Mm. Там такъв перформанс. Аз изградих моя коучинг изцяло в а, света на физиология, wellness, а, mindfulness, тази перформанс. Но започнах от а, един, а, един фитнес Да където аз ходех, защото бях в, може би, най-лошото състояние физическо и ментално, откакто се помня. Това беше преди около 20 години. А, работех нощна смяна в един музей и трябваше да плащам сметки, току-що бяхме отишли в Америка. Да. И това работих една година. Следващата година пък работех а, от 3 сутринта до която свършат. Тотално разбиващ, нали? Мой хронотип а, нали, режим. И това ме направи развалена. Аз бях качил 20 кг, бях постоянно в депресия, сприхъв. Нали, не искаш да си около мен. И си казах, трябва да се спасявам сам. Да. И аз как мога да се спасявам? Единственото нещо, което знам на разположение, беше и спорта. И започнах да ходя на фитнес. Просто е така да, нали, да се изчистя мозъка, малко така да се раздвижвам, да плувам, нали, водата успокоява и... И в тоя фитнес видях едни момченца облечени в черно, които показваха там упражнения и изимаха един долар повече на част, колкото мене. И това беше просто математика. Към а, че аз мисля и аз мога да правя това. Питах менеджера, викам, мога ли аз да съм нали, Да, трябва, трябва, да представиш сертификат за персонален треньор. Викам, къде ги раздават тия сертификати? Ми отиваш онлайн и си избираш някъде. И аз се прибирам, намерих една агенция. 100 долара струваше, онлайн сертификат изкарах и, и така разбрах колко, колко всъщност малко знаят тези, които са пръсна, нали? нали, в това. И отивам аз на другия ден, ама си взех и нали, дипломите от ВИВ тогава, сега на Национална спортна академия. И той вика, бе, човек, ти имаш нали, мастерс, дигри в спорт и изобщо нямаш нужда от този сертификат. Нали, ти имаш повече квалификации от мене. И викам, добре, добре, дай сега тук почвам аз работа. И на втората, трета седмица аз нямах празен слот, всичко беше заето с, с, с месеци напред. И убил там. Да, което беше супер натоварващо, защото буквално нямаш време да отидеш до туалетната. Нали? Всеки 30 минути се сменя е нов човек, който идва oh, да. нали, с желание да работи и ти трябва да най-доброто от себе си, защото това са неговите 30 минути, за които той си е платил и истински зелени доларечета, Нали? Да, да, да. И един така бяхме се спретелили с един от хората, които нали, тренира при мен. И той е къде, Ве, Дойче, ти си супер добър треньор. А обаче аз съм страшно такъв недоволен, защото не мога да си запазя час при те. Постоянно е заето. Смята. Айде, викаш, ще направим така. Ти тук сега ще напуснеш. <рес> <рес> аз ще помогна да си направиш фирма и ще стана първия клиент. И ще намеря още двама, вика като мен. Хем ще имаш повече пари, хем ще имаш свободно време. 14. И така започнах, нали? Той ми помогна, нали? Беше първия ми клиент. Много бързо намерих и други, нали? Клиенти. И така почнах да ходя в джим, където плащах найем, за да тренирам моите клиенти. Да. И от тогава, нали? Постечение на, нали? На, нали шанса вече, пък срещнах с така изключително влиятелни обществени фигури, но изключително заможни хора, които ми станаха клиенти и приятели, и така са ми помагали в развитието. И започнах да ги наблюдавам какво искат тия хора. И много от тези хора, които нямат нужда да работят, не само тя ми, поколения след тях нямат нужда да. да работят, искат едно и също. Искат да са в... А, колкото може по-дълго време, те да са нали, в една, едно състояние, което им позволява да се радват на живота. Да. Това не е просто здраве. То е да си мобилен, да си. да имаш социални контакти, да имаш а, нали, радост от живота. И нали, то естествено започнах аз да им давам това, което те искат. Що ми искаш това? Как аз мога да ти го дам? Нали? Mm -hmm. И рецептата, до която стигнах е, че ако искаш нещо да се прави, да имаш успех в а, дългосрочен план, то трябва да се прави постоянно с дисциплина, ден след ден. И това са двете... А, двете, двата свързващи елемента, които, ако ги сложиш, където ги сложиш, имаш успех. Дисциплина и постоянство. Дори размера на инвестицията във време няма толкова значение, колкото тия две неща. Дай ми 5 минути от живота си, до края на живота си, ако им сложим нещо, което ти повтаряш ден след ден, ти ще имаш успех в него. И, и така изградих, нали, този а, подход към дълголетие и към, нали, с тези пет темела, за които ще говорим сигурно. А... Първо, моята задача като коч е една сложна задача да я опростя максимално. Да. За да стане ясна не само на клиента, а и на мен. Как мога аз да ти помогна да живееш дълго и щастливо? Его въпроса за милион долара. Ами ай да видим как може да опростим. Къде са петте или там колкото излязат неща, които са супер необходими основни, за да... Нали, да се постигне тази задача. И така стигнах до тези ам, неща, които наричам темели. Дишане, сън, движение, хранене и осъзнатост. И това са неща, които ги обединява едно нещо. Никой не може да направи тези неща за теб. Без значение колко пари имаш, каква власт имаш, никой не може да диша вместо теб, да се храни вместо теб, да се движи, да спи вместо теб или да е mindful осъзнат. Ти не може да ги неща. няма начин. Тоест, ти трябва да ги покриеш, тие мери, тия е основи. Какъв е начинът да ги покриеш? Ами с постоянство и дисциплина, знаем това. Ами що е постоянство и дисциплина, значи, значи пък инвестицията на време не трябва да е голяма, защото никой няма време в днешен ден. Mm -hmm. И си казаха, окей, мога ли аз да направя така? Искам от теб 15 минути на ден независимо от къде тръгваш живота, ти в тия 15 минути ще имаш различни приоритети. Аз от тия птемялчета ще сглобя най-важното за теб в този момент, но ти си ми обещал тия 15 минути. Ще ги пълним всеки ден с нещо, което е важно за тебе, за да изградиш ти здрава основа. И това е принципа, на който работи коучинга за перформанс. С 15 минутки всеки ден. Няма събота, няма неделя. Всеки божи ден, 15 минути, имаш за себе си и аз съм коуч, който ти помага да сложиш точно каквото ти трябва в тия 15 минути. Звучи супер. Какво значи думата темела? Аз, аз само искам да ти питам. Темела е стара българска дума <laughs> и означава основа. А, okay. Фундамент. Окей, окей, окей. Много се радвам, че е популяризирам отново. Аз така я поиступах от праха. Мислех, че е турска, но пише, че е българска, старобългарска дума. Темели. Е. Темел може на сграда, на мост, но това е нещото, което трябва да е здраво, за да стъпи каквото и да е постройка на него. Но, много, много маркетингово. Много... В смисъл, не да. маркетингово. Маркетингово ще бъде, хората знаят какво значи, нали? <laughs> в с момента. Е. Да, но ти можеш да си го брандираш long -term, защото шорт mm -hmm. short -term е по-трудно, но long -term. Така се казва подкаста, който започнахме. Да. Той се казва темели и идеята е с, нали, в начало, аз имам малко комьюнити, което расте постоянно. Вътре в камелите тук хората да се запознават по-дълбоко. Защото аз съм човека, който познава добре всеки един от тях, защото съм работил. Но ми се искаше вътре в самото общество хората да почнат да се познават повече. Ще кажа и защо по-късно. Нали? Това е другото нещо. Кажи. Което... Но това, в темелите говорим за тия пет основи. Обикновено се случват тия разговори в подкаста, след като е минало време от основната първична интервенция с една година след като си ми бил применен на коучинг програма. Какво остана от темелите? Какво правиш още днес? Да. И понякога тези разговори са час, два, три понякога и дори прерастват в нещо като последващ коучинг сеанс. Хората си дават сметка какво са пропуснали, какво могат още да направят и понякога дори е така този пъш, който им трябва да, да се върнат обратно в релси. От друга страна всички, които слушат специално моята нали, аудитория, те казват, О, ами той беше в нашата група ски, какъв готен човек, Ни, аз не съм знал толкова много интересни неща за него, което mm -hmm. ги отваря една вратичка да се продължат да се запознават с тия хора, което е много важно. Да, тоест това е и една причина да, да, да. го правиш. Да. да, значи аз имам три типа коучинг, нали така структурирам а, нещата, които искам да дам на света, нали. А, ух, че гръмко звучи. Що, супер е. Единия ми е one-on-one, нали, one on one, този, който ми плаща сметките в Штатите. Той е персонален. Работя с един човек в, нали, физически или дистанционно. Той е а, все още е доста така скъп за българския клиент. Да. Затова преди няколко години, преди COVID още, направих опит да създам а, а, групов коучинг или one-to-few, в който група нали, с сходни интереси, това е много важно да се каже, защото аз почти всеки един човек в тази група го имам разговор с него, за да видя дали точно тази е групата, дали неговото персоналите отговаря на персоналитето на другите хора в тази група. Mm -hmm. нали, никога не връщаме, но може би точно тази група mm -hmm. е по-добре да изчакаш, примерно следващата. А, винаги държа да имам поне няколко мъже, да не са само жени, има карачи, yeah. такива групи е имал. Нали, От, от коучинг гледна точка много по-лесно се преподава, когато. Групата има много така нали, отворен, хубав, разнообразен вайб вътре. Okay. И този коучинг е нали, коучинга, който сега те първа има много неща да се инвестирате и да се развива в България. И много усилия полагам и аз и екипа ми, а, много неща донасяме. Мисля, че няма друга такава програма в, а, в този сценарий аз правя 6 седмичен курс, като всяка седмица посвещавам на един от темелите. Дишане, сън, движение, хранене, mindfulness. Това са 5 седмици. Шестата седмица се опитваме да говорим а, как да направим всичко, което сме минали през тия седмици, да работи специално за всеки един от хората. Тоест, освен груповите срещи, имаме индивидуални срещи. Ти тръгваш от този курс с конкретен план за следващия месец. Да. И последната индивидуална среща е един месец след края на курса. Да видим ние какво си направил сам. Mm -hmm. И там вече има още корекция, ако се налага. Или потупване по рамото и goodbye forever. Ни. Mm -hmm. Но тия са важни неща, защото нали, ние сме успешни колчове, ако хората след това не търсят много рядко. Или почти не натърсят. Да. И последният тип коучинг, който правя, е това, което нали, сега правя с тебе тук. То е подкаста, интервюта, ето, казваш изби на пространство, <laughs> книгите. Защото е, нали, нещата, които правя, са много нови. И те идват с, а, дори с нов речник. Повечето той речник идва на английски. Да. И, и за, да, за да ме разбират хората, аз трябва да обяснявам какво правя и с а, и какви думи боравя дори. Тоест, ние трябва да, а, да разпръскваме нашия речник, за да разбират хората. Сега, може би се обърках с нали, думите, които искам да използвам в случая, е, че няма как да те да разбират хората, ако не знаят какво, какво казваш, какви думи го казваш. Така е, така е. И имаме в нашия нали, български язик, се наложиха фитнес и уелнес вече. No. Никой не ги обяснява. Те влязаха с тези понятия. Няма ми превод. Но, например, неща, които използвам в моя коучинг, са две понятия, които нямат превод на български и аз винаги ги използвам на английски, винаги ги обяснявам какво значи, защото те са фундаментални за моята практика. И това са а, health, lifespan, което значи продължителност на живота, обхват на живота и health span, продължителност на здравето в този живот. Mm -hmm. И работа на перформанс coach, моята работа е да удължа health span, здравето в живота, и да го направя равен на живота. Ти да нямаш период в живота, в който не си здрав. Това е просто задача. Обикновено, ако живеем до 80, след 60 почва да куца здравето ни. На 70 още повече. Да. Последните години на много от нас, за съжаление, са свързани с безпомощност, без а, нали, несамостоятелност. Някой си грижи за тебе, за да. най елементарни И това не е живот. Нали? Това е живот само биологичен, който е тежест за всички около на тебе. И нали, моята нали, мечта е, моят последен ден в живота, аз съм карал сърф, примерно. Да mm. си enjoyable life, както винаги. Да. И, нали, обяснявайки тази концепция, става по-ясно какво прави един перформанс coach. Аз не правя мускули, не ти помагам да отслабнеш, дори не ти помагам и да спиш добре, макар че сънят е основно нещо в цялата тази концепция за случай. Но аз правя точно това, да ти разтегля здравето максимално, колкото е живота ти. Да. И колкото по рано започнеш, толкова по-малки инвестиции можеш да правиш ти. Защото ти имаш далечно, както казвам, олимпийски игри за столетници. Ако почнеш от сега и си на 35, ми ти имаш 65 години да тренираш за твой евент. Смятай колко по-малко можеш да тренираш ти. За говорим за 10-15 минути на ден. Да, добър поглед. И това, което ми хареса е, че, което каза, че, нали, някой, идеята да си добър коуч е в mm. някакъв момент твоят клиент, да, да те дариш по-рядко. Mm. Защото имам чувство, че особено и в България м има доста негативно отношение към думата коуч, лайф коуч особено. И има защо. Защото, нали тя е доста секси е, индустрия, става новичка е и някакви паразити веднага налазват. А, няма да обсъждаме това, но е хубаво, харесва ми, че оказваш и хората някакви такива са много негативни още виждам. Въпреки, че последните години се отварят хората. А, не знам твоето наблюдение, какво е. То е много интересна тема и аз в първата книга се опитах така да дам да обясня моето виждане. Според мен един от проблемите е, че много колчове, включително и аз, ние носим по няколко шапки. Да. Аз в един момент съм personal тренер. Т.е. аз мога да уча на лицеви опори, на техниката на клякане. Да. Това е типичен физикал, персонал, кондишенал тренер. Да. И това съм все дойч, аз съм. Да. В следващия момент аз мога да кажа, окей, ти вече имаш чудесна техника всички. да седнем да направим програма, как това нещо да се случва следващата година, така че да постигнем определените цели. Да. Това е вече тренер. Нали? А, физикал тренинг. Да. И пак съм аз. Да. И следващия нали, момент е а, нали, там говорим за коучинг с, а, а, с а, периоди и така нататък с някакви системи. Това е се треньор. И следващия момент е, а, ти кажеш хубаво, ама защо го правя това нещо? Аз искам ли го? Какво ще ми направи това? И ти ставаш там вече коуч. Нали? И ти кажеш, ой, дай да видим защо го правиш ти това нещо. Нали? Те са три, три, шапки, които много често хората ги носят. Разликата е огромна. И в трите неща. Първия, само като вземиш нали, часовата ставка за заплащането първия зима в щатите около 12 долара на час. Този, който учи да правиш лицеви опори. Да. Втория зима около 20-25. Третия зима от 50-60 нагоре. Разбираш ли? Да. Тоест ти ам, трябва да знаеш какво искаш, от какво имаш нужда и какъв точно колч искаш. Няма проблем да е един и човек, но ако дойш при мен уча на, на, на клякане, пък аз ти взема 50 долара. Mm -hmm. Значи това е, мисля, understanding big deal. Нали? Yeah. Той е твой проблем, ако ми ги платиш. Нали? А пък не питаш изобщо за коучинг. Нали? Аз, ако дойш за коучинг при мен и ми плащаш 50, аз между другото научи да клякаш и да кой, е друга си. Той разговор трябва да се провежда постоянно с клиентите. Ти за какво идваш при мен? Кой от мен искаш да бъда за тебе? Защото yeah. аз мога да сложа различни шапки. И последния нали, коучинг, който, нали, той вече не е коучинг, той се казва менторинг. Ти си бил с мен, минал си през кляканията. На си сме. Знаеш какво да правиш. Знаеш защо го правиш. Обаче от време на време имаш съмнения. Да. И ми се обаждаш през нали, 5-6 месеца, да излезем на кафе, дори. То не е някакъв. Това е менторинг. М -м -м. Аз може нищо да не ти кажа. По-скоро ти ще ми кажеш неща на мене. Може би някои въпроси ще задаме нещо друго, но аз знам целият ти процес през където си минал и дете се вика, моето присъствие може да ти помогне ти сам да стигнеш до някакви а, въпроси. И аз на моите клиенти така казвам, ако ти идваш с при мене втора година и учим как клякаш, аз съм най-лошия треньор. Ние трябва да сме го прескочили това. Нали? Трябва нали, да, да сме заминали от там. От друга страна, менторинга е най-така нещо, където много ми, ми харесва. Имам аз вече ни наричам клиенти, те са приятели, те са нали, хора, с които а, круим неща заедно, а, те менторват мене, аз менторвам тях, нали, Това е един yeah. такъв взаимен процес. А, това е може би най-така сладкото нещо в той, нали, то не е и бизнес вече, там няма, yeah. много често там няма парични взаимоотношения, ти даваш само yeah. и в, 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 в процеса на даване получаваш. Това е много важно. No. Много силно. Хубав отговор, харесаме много, защото м може би много от хората, които са негативни, то е един такъв човек, както ти каза, той да е така, ако ще прави 120, той, е той няма да живее до 120. Ама... То ни е негативизъм, ние просто не сме свикнали с тази тип. Точно си стигнал до пенсия. Почваш да я взимаш и, и да си казват, сори, обаче нали, налага се, ще живееш още 100 години. Да. И ти нямаш идея какво да правиш. Децата пораснали, внуците по света, с някой от тях нямаш общ език, защото даже говорят друг език. Да. Какво ще правиш ти? Ти трябваш да имаш mindset да си готов да започнеш нещо ново. Да. Имаш хардуера, имаш здравето, ами до сега си бил учител. Мищо да не станеш музикант? Вземи нещо, ми, ми не ми е интересно. Ха, е там е проблема. Я да видим какво ти е интересно. Имаш ли неща, които са ти интересни изобщо? Нали? Къде са? Какво те вълнува? Кое те събужда сутрин? Ако нямаш за какво да станеш сутрин, за какво да живееш? Това е тема, която вълнува. Забелязвам много и слушателите на, моя, на този подкаст. Призвание, що ставаме сутрин, но забелязвам, че с годините човек все по-трудно решава да опита нещо ново. И може би имат различни типажи хора. Едните по принцип са така, нали, игър да пробват нови неща. Други пък си не искат нови неща. Ти сигурно имаш повече наблюдения, но виждам как, нали, особено, а, нали, по мои близки хора и така нататък, след 50 не мога да накараш да опита нищо ново различно. Или много трудно и то няма смисъл да го караш човек или един човек он е ден. Бях на... Знаеш какво бях? На клада, нали? На заговезни правят клада тук, не знам дали го знаеш. No, правят една клада, един огън там се прескача. И имаше един човек, който се грижеше за огъня. И той такъв може да се объркаш или може и да беше подпинал, не знам, нали? Почерпен се казва. Почерпен, да. <laughs> не знам, обаче много се забавляваше по едно време и си дръпна там едни дървета на страни от големия огън, защото беше много голям, но още не беше годен за прескачане, освен ако не си олимпиец. И ги дръпна и взе да подскача и да прескача тия дървета и да се забавлява. И някакви деца взеха с него и те да скачат. No. И той се обърна и каза, човек не става дете в жи веднъж живота си, става два пъти. Тъй като той беше видимо нали, след 60 то този mm -hmm. мъж. И аз казвам, окей, окей, може би това е рецептата, нали? Да запазим то е много модерно да се говори за inner child. Ти имаш ли mm. някакви такива подходи в твоята практика? Или като, като, хората са закостенели малко в това да имат интерес, както ти даде пример преди малко. Имаш ли някакви такива подходи, практики за търсене на ново призвание? I don't know. Това с децата съм го чувал няколко пъти. Сега не мога да се сете къде е, че всяка нали, миг в комуникация с дете е безценен. Ако имаме обаче очи да видим какво става в тази комуникация. Yeah. Те само, като нали, говоря за бебетата, нали, когато прохождат, преди да проходят, те имат уникални движения. Сега навлизат в, в практиката като animal flow. Движения, yeah, yeah, yeah. Универсални и такива. Нали, как става, как кляка, как прави първата крачка, как пази равновесие. Това са уникални неща, ако имаме очи да ги гледаме и да ги и така с удоволствие да ги да се наслаждаваме на това, което се случва в това развитие. Това обаче аз, което съм забелязал, че работи при мен и, и, и имам и практика, с която така го имплементирам а, и го предлагам вече и, и по една схема на, на моите клиенти, е, че новите идеи и запалването за нови неща идва след а, а, срещи с хора. Да. И а, ние сякаш губим това ни свойство да се запалим от за действие от прочет на книга, от гледане на филм. Вдъхновяваме се, но като че ли, няма тая сила да направим действие, докато ако срещнеш някой, с който говориш и така един друг се надъха, ти казва, дай да го видим това да става за нещо. Да. Дай да случим този проект заедно. Нали? Е, някак си по шанса да направим нещо стъпка, реална, е по-голям. И... Това нещо става все по-трудно, защото физическия, социалния контакт а, става по-труден. И ние загубваме хора в живота си. Постоянно. От да. кръга си. Да. Поради смърт, поради преместване в нов град, поради почнало да правиш 20 000 долара повече и нали съвсем друг човек станал. Uh, станал, нали, uh, прочел книга и са променил, повярвал <laughs> на партия и са променил и нямаме какво да си кажем с него. Да. Ти загубваш ценни хора, които до сега са били твоя кръг. И това е естествен процес. Не защото хората стават лоши. Или ни ставаме лоши. Това е центробежната сила на живота. И затова повечето стари хора се оплакват от самота повече отколкото от здраве. Да. И какво мога аз да направя? Това много дълго време има чоплеши, защото това за какво искам аз да живея 100 години, ако ще съм сам и самотен? То -то. Това казват хората. Да. Как да направим така, че освен този хардвер, ние да сме и щастливи и с хубав социален кръг на 120-200 години? Абсолютно. Ами подходът е един, той е логически и математичен. Щом загубваш хора, ти трябва да имаш инструмент да вкарваш хора. И инструмент да задържаш хора. Има хора, които за мен са супер важни. И те са поименно изброени в една тетрадка. И е и тая тетрадка, тия имена са в моя календар. През месец, през 30-40 дена, аз им се обаждам. Да. Това е, ко правиш, здрасти, да излезем, или ако си на друг континент, да се чуем, да направим нали, разговор. Кетчуп. Да. Подкаста е също инструмент за такива срещи, защото това е малко по-друг тип. Е. Той е разговор, хубаво записваме го и става по-кул. Да. Може да се върнем към него, да си го послушаме, какво сме си говорили. Точно. Не. И той е също инструмент за такова нещо. Колко хора са минали през твоя подкаст? Ами ти имаш, ти си една стъпка по-близо до приятелство с тия, които си записал. 100%. И представи си, че си на 120 години и ти имаш подкаста и толкова хора са минали през тия. Ами ти имаш един огромен избор от някой да му се обади да излезе за кафе. Не повече. да се кафе и да се нафти. Имаш избор от хора. Да. И това е един инструмент. Обаче как да вкараш нови хора в живота си? Когато сме ограничили социалните контакти, и сега не можеш да поканиш всички на подкаст постоянно. Нали? Да. А, и то трябва да има малко по-неформална. Нали, и така създадах нещо като игра, която я кръстихме Social Blind Date. Социална сляпа среща. <laughs> и започваме в нашия алумни група първо. Всички, които са преминали някакви коучинги при мен, е, това общество което споменах по-рано. И какво трябва да направиш? Първо трябва да се съгласиш, че в някакъв момент, следващата година, може, аз първо започвам, да те поканя на среща с някой друг. И двамата ви познавам много добре и съм преценил, че може пък да имате интересен разговор. Да. Само това. Нищо повече. Ако само 10 срещи направиш за една година, шанса е един два от тия хора, с които се срещнал да влязат в живота ти и да станат нещо нали, на някой, на който искаш да се обажеш, е голям. И това е достатъчно. Ти си създал една капеща с нови хора, инструменти в твоят кръг. Имаш инструментчето за запазване, не всички, може са само 10 души, които искаш да се движат с тебе в живота. Мои са роднини, мои са близки приятели, мои са партньори те са хората, които трябва да поддържаш с всички сили в твоя кръг, да не ги изхвърли тази центробежна сила. И вече имаш една, едно кранче да капи обратно. Да. И това е нещо, което сега вече предлагаме на... като част от от Mastermind групите дори, като инструмент. Хм. Само ще ти мръдна леко микрофона. Извинявай, ти те закрива. Това е страхотно, което казваш, а всъщност този подкаст на мен ми е тук 42-3 епизод някъде, mm -hmm. като имам няколко сол, така че едни 37 8 човека са минали вече от тук no. и аз това осъзнах, че изведнъж аз почвам да имам нови приятели, no. нали? И другото, че понякога е хубаво, понякога е лошо, че губим хора, но в България сме много социални, много се държим понякога за Ма не само в България, си нещата. Много се държим понякога за едни връзки, които ни дърпат назад понякога и трябва да разберем, че новите неща ни правят нови хора и няма нищо лошо в това да спрем да, да се чуваме с някой и да почваме да се чуваме с някой. No. Сигурно ще ме осъдат, че съм лош човек, не знам. Какво значи майнд група? Ох, това е, как се казва така, брандинг, а, а, нали, опит за създаване на нещо, което не съществува. Мастермайнд група е взето изцяло от бизнес сектора. В бизнес сектора преди не знам колко години това стана популярно, където нали, 5-6 човека с различни бизнеси обикновено правят мастермайнд група. Да. Като се събират а, един път седмично и всеки казва, имам такъв проблем. А, нали, Можете ли да ми предложите някакво решение от вашата камбанера, без да сте в моя бизнес изобщо? Да. И това е Mastermind група. Сега аз така откраднах от там, каквото мога да открадна като бизнес. И как, що не направим и Mastermind група, където всеки да бъде част коуч, част обучаем. Тоест Mastermind групите всеки е коуч, защото всеки пита, всеки може да дава въпроси на коучи или на другите участници и всеки споделя неговите наблюдения от упражненията, биохаковите, които правим. Тоест, участието на всеки е изключително важно за коучинг елемент. Аз затова интервюирам всеки един, който влиза в групата и нали, давам ясно да се разбере, че нали, задължението е не само тия 15 минути, които искам да пледжва, нали, да ми обещае, но и да участва активно да споделя, правиш дихателно обращение, кажи какво си изпитал. Да. Защото това е информация, която аз не мога да дам. Аз не съм изпитал това, което си изпитал. Може би и не го знам. Да. Дай го ти на групата и ще получиш още повече от другите хора. Това е нали, Mastermind Wildness групата, която сме, която правим в България. Три такива се случват годината. Сега април месец е новата. Хубавото е, че аз страшно мразя да рекламирам. За нали. И много се радвам, че мастер майд групите се запълват почти винаги без реклама, само от а, а, хора, които вече са преминали, когато каже че се отваря нова мастер майд група, вече но, водят нови хора, да. Което може би от гледна точка нали, на бизнеса, е знак, знак, че сме готови да, да растем. Да. Но в момента а, това е положението. Правим три мастермайн групи за година. И те вече са пълни. Почти е пълна априлската. Нали, Октомврийската още не сме почнали да я говорим за нея. Но и всяка майн група а, ние нещо попроменяме. Ставаме все по-добри. Супер а, добри, нали, в смисъл добри, полезни фидбек получаваме от всеки участник. Опитваме се веднага да оправим нещата, които не се харесват или за които имаме предложение. И следващата мастер майго вече е различна. В началото започнахме с 3 или 4 а, седмици без почти никакви персонални консултации. Сега в момента имаме 6 седмици. Ангажимента е само веднъж на седмица, една, един час. И 6 персонални консултации, които са нали, уникални. Бях само аз коуч в началото, сега сме 4 в екип. Браво, браво. т.е. Нали, тя става все по-различна, по-добър този формат. И ос, нали, тази единствения коучинг, за който аз знам, в който ако ти участва в майстермай групата, твоя си, твоето място бенефитва или е в полза на а, твоя приближен кръг от хора. Сигнификан тодър. Жена, съпруг, деца. Да. Защото голяма част от коучинга се умножава, ако ние достигнем до този кръг от хора и те те подкрепят дори. Ако и те подкрепят, поне да знаят какво правиш. Да, но... защо искаш ти температурата в спаната е 16 градуса? Защо искаш ти по това време да се храниш? Или... ти трябва да комуникираш тези неща с хората, с които живееш. И ние искаме да ти да, да помогнем в този процес, защото ако влезем в този кръг, шансът за да успееш е огромен. Да. А, нека да говорим малко за някои по-практични така неща в този, в тази оставаща третина така от подкаста някъде, ми се иска. А, нямаме време да минем през всичките темели, може би по-обстойно. Ти ги каза кои са. А, аз поделих, че сега, нали, е нещо, което е, по което се опитвам да работя. Ако нали, мой е човек да работи вместо да спи. <laughs> Температурата в стаята ми е голяма болка лично в момента, защото има проблем с регулацията на, на парното mm -hmm. в апартамента. Не измерва правилно и аз направо, докато си го направя, или, умер, или е супер, както да е. Това е мой личен проблем. Mm -hmm. Но, за съня. Искам да поговорим две-три приказки за съня първо, може не знам, да кажем за хронотиповете mm -hmm. и можеш ли да дадеш някакъв съвет за това как да го определим и как да си помогнем да спим по-добре. Да, ти четеш вече книгата, която е като, трябва да стане като Библия. Why we sleep. да. да. моя интерес започна малко от преди тази книга и той беше несъзнателен. Казах ти, той е период, в който аз работех нощни смени. Да. И си дадох сметка сега, дори когато писах книгата Спя. Ти имаш така книгата? Да, която сега излезе. Да. И си дадох сметка как този период тотално ме съсипа физически и ментално. Да защото е бил и в, в двете крайности, на, нали, противоположни на моя хронотип. И си дадох сметка колко е важно нали, да живее живота си по начин, който е в баланс, в хармония с твой хронотип. И сега повечето от нас ние подсъзнателно знаем какъв хронотип сме. Има basic, нали, основно 33 хронотипа. Могат да се срещнат онлайн 5 и 7 дори. Да. Толкова финно според мен е overkill. Нали? Няма смисъл да се прави толкова финен наместване, защото ние не можем да да реагираме на толкова финни изисквания. Окей. Okay. И какви са те? Ами чучулига, хората, които всеки около нас познава такива, дето стават в 5 часа, супер продуктивни до обяд, след обяд нали, вече почва да намаляват и гледат да са си фреглото към 9 часа, нали, рано-рано. Да. Децата още играят навън, те са в леглото. Да. Да, за да станат пак в 5 на другия ден, нали, докато... Другата, другата крайност са совите, тия, които са много продуктивни нали, след полунощ. Да. Те до късно работят и са нали, качествен труд, но пък спад до обяд. Да. И третата група, около 70% от хората са това, са всичко по средата, нали, нормалните. Сега света е направен за нормалните хора. Нали? Или за чучулиги? Чучулигите по-лесно се адаптират към света, защото. Да. Света като се събудиш, лигите вече, е, hey", те са, нали, на ремак са го взели. Да. Докато совите, майко мила. Да. Тех, ние им слагаме етикети, мързеливи, поспаланковци. А те просто, тези хора имат различен, а, нали, а, различен час, в който показват най-голямата си продуктивност. Да. И ние благодарение на това, че сме различни като хора, сме оцелели до ден днешен представи си маймунеците около огъня в праисторическите времена, отиваме всички, нахранваме се и всичките лягаме и заспиваме до сутринта. Ми дни и половината ще наизедат, нали, като мини някой. Да. А винаги в племето е има някой, който заспива по-късно, някой, който нали, се събужда по-рано. И винаги така, от едни 50 човека, ще има 70% които спът по едно време, други които пък са легнали за спали по-рано, ще се забудят по-рано. Да. Като племе ние сме оцелели, защото винаги има някакво бодърстваш, да. някой на штрек да напредпази от неща. И Интересно нещо, което винаги говоря с родители, е, че ние минаваме през различни хронотипи. Като деца сме чучулиги децата трябва да плачат, за да събудят родителите си, защото те може са сови да. или нормални и да ги накара да отидат да търсят храна, за да донесат на децата. Да. Ако не плачат децата, родителите могат да се спат до обяд и децата постепенно ще изпосталеят от глад. Да. Децата са чучулиги. Като пораснат обаче, като станат тинейджери, стават сови. Всички така. тинейджери са сови. Те спат до късно и не искат да си лягат преди 1-2 часа. Това е съвсем нормално. Родителите и да ги накараш да си легнат 9 по, той и да си затвори очите и уж да заспи, неговият истински сън ще започне след 12 часа. Да. И това е много зле в ситуациите и в страните, където образователната система не отчита този факт. И, например, даде класно по алгебра в 7 часа сутринта. И какво става? Те, те децата с път още. Да. Те са на 30%. Дори да знаеш материята, да знаеш отговорите, ти ще си много зле като оценка и като на накрая, защото ти не си ти. А, много страни вече нали, в Америка отдавна а, тинейджерите започват 2-3 часа по-късно от всички останали. Да. Защото те тогава се събуждат за живота. Те са такива. След тинейджерството, вече се установяваме в хронотипа, който или ни е заложен, или ние сме така предразположили сме се към него. Интересното за тинейджерите е, че пак се върна на маймунеците в около огъня, когато всичките заспът възрастните, тинейджерите щъкат. Да. Защото те са, нали, сови. И това е времето, когато някои от тях ще бъдат изядени, защото тъкат сами. Да. Те са unattended, както се казва, без наблюдение, никой не ги пази, но тогава те стават възрастни. Те придобиват експириенс, опит, който никой не им помага. Това е времето, в което те могат да се сблъскат с реалния живот. Е така сами. И те затова са изместени. Всички като спът. Отиди до това дърво да видиш има ли тигър зад него или няма. Виж какво се получи. Да. Я разходете се да видите това става ли заяден Направете някаква игра, дядь, никой няма да ви се кара. Да. И така, ние и до ден днешен сме така, нали. А, и това ни, нали, то ни движи като еволюционно. Да, сега хората са се ходят на дискотеки просто. Да, <laughs> ама там може да научат неща, ето, нали как в семейството няма как. Абсолютно. Между другото, знаеш как е измислена рок-музиката? Не, нямам да става. Ами, в началото с технологията. Технологията с, пред, а, дава предпоставки да се развие този нали, а, клас на музиката. В началото имали сме един радиоапарат, който цялото семейство слуша заедно. Да. Ти можеш да си пуснеш музика, която бащата не иска да слуша? Не можеш. Измислят се слушалките. Технологичното откритие на, не знам кой век, 19, 18, 19 век. Да. Слагат си слушалки и тогава се създава една нова Група, която иска да слуша музика, различна от родителите. Точно така. Да. И едни слушалки. Да. И това сега се случи с нали, следващото технологично откритие. С. се получи нещо, което ще ни накара да искаме да живеем по-дълго. Да. Същия принцип. Ние не знаем още какво е. Но технологията ще ни. На... изведнъж ще отвори нови хоризонти. И ще кажем, вау, ние може да живеем 200 години. Аз дали аз не мога да правя това? Дали няма да е виртуал реалити, където. Мол си на 130 години вече, да не, да, дори да не си толкова подвижен, mm. да си в някаква паралелна реалност, която си серфист, примерно. Да. Не знам. Това са си отговори, които е, любопитни ми и ние като че ли не разполагаме с, ам, ам, с усещания да преценим, искам ли го, не го ли искам, това нещо, как ще го изпитвам, то как ще се усеща. Много добре си спомням, когато за първ път хванах мишка през живота си. Беше някакъв страхотен тогава IBM 8 мегабайта, нещо такова. В училище бяха докарали, имаше мишка. Да. Мяс аз не можех даже до корнер, чето да отида с тази мишка, то ми отнемаше така а, физическо усилие е да работя с мишка. Да. Сега даваш на децата iPad и те знаят какво да правят с него. Абсолютно то така. Тоест, тия новото поколение, то като че ли се ражда с някакъв хардуер, който ни сме нямали, да. може така да стане и с виртуалното реалити. Нали? Ти, да, нали, изисква усилия да почнем да си представям какво се случва. Да. И ние в нашия тим сега имаме задача, нали, това така малко странно звучи, да измислим услуга, за която технология още не съществува. М -м, интересно. Не знаем каква е технологията. А, имаме подозрение какво ще се случи следващите 2-5 години. Можем да. ли да почнем да изграждаме услуга базирано на това? Хубава задача. Да. Ние се отплеснахме малко от съня да се върнем на него, но си спомням. Сън спомен няма. Не така. Както... <съща> ами, не знам <съща> всъщност, спомням, да има някакви странни сънища, но ти ми каза преди път нещо много готино, аз даже си го записах. А, ти, за да поискаш нещо, ти трябва да знаеш, че съществува. Да. А, обясни горе-долу да хронотиповете, така ако на някой не му е било ясно. М аз от книгата ги понаучих тия неща и си казах това с тинейджерството, че mm -hmm. как може родителите да забравят, че те са били тинейджери, че те са искали да спят, нали? И колко всъщност е естествено това нещо, че един тинейджър просто биологията му казва човек. Да. No. А, можем ли според теб и твоите опити да се напаснем? Ти каза в едно интервю и в подкаста си също аз слушах преди малко всъщност, пак слушах. Нали, че около 40 минути мога да си мръднем хронотипа. Да. No. Как мога да го направим? С биохакинг. Биохакинг. ами, не, първо, може би е важно да кажем защо изобщо има смисъл да говорим за хронотипи. Да, защо има смисъл. Защото тук, тук говорим за архитектура на съня. И тя е една, обаче се случва по различно време за всеки един от нас. Да. В първата част на съня ние възстановяваме хардуера. Нали? Това го говоря винаги. Мускулоскелетният апарат се възстановява в първата част на съня, първите mm. два часа. Да. Послед... той е през цялото време се възстановява, но по-голямата част от тая работа се случва в началото. В последната част на съня повечето от работата се случва за възстановяване на а, софтуера ни. Мозъка, забравяме, научаваме нови неща, запомняме, правим връзка между научени неща. Т.е. това е креативност. Това се случва в последните два часа от съня. И ние като знаем тази архитектура, Знаем си и хронотипа, вече можем съзнателно да искаме този целия нали, а, сън, археолог... а, архитектурата му да. да се случи в подходящото за нашия хронотип време, какво имам предвид, това ще значи, че качествен сън за совите ще бъде от 1 часа сутринта до да речем, 11 на обяд между тия. Да, нещо там ще се случи. Да. това е тотално противоположно на чучулигите, за които те трябва да си легнат в 9 и да станат в 5, за да се случи точно тази, тази архитектура. Ако чучулигата си легне в 12 и пак спи 10 часа до 10 часа сутринта, няма да се случи. Независимо, че си прекарал 10 часа в леглото. Той сън просто, той ти е закодиран да се случва в това време на делнощието. Да. Ако ти не си в леглото в това време на дълнощието, няма как да се случи. Хм. И това нещо е хубаво да се разбере, всеки да се знае хронотипа. И ако си го представиш като един циферблат, твой хронотип, и има още един циферблат, това е което живота изисква от тебе. Да си 5 часа на работа, примерно. Да, нали? Да, обаче, моят хронотип е сова. Я да ги наложа, ами имам разлика от три часа. Какво правим с това нещо? Тя вече, вече губя битката. 3 а, часа това, е огромна това. разлика. Ми дай да говоря с шефа и да кажа, шеф, аз съм сори, <laughs> ама аз съм сова. От мен е, аз ще доля в 5 часа, но ти вземаш 20% от моите качества, за които ми плащаш. Искаш ли го това, защото и двамата губим. Да. Нали? Сега, ако, е, ако шефа е един умен, който слуша подкастите ти, и, нали, си <laughs> направил сметка, ще каже, мя да вим, аз колко сови имам в екипа и колко чучели. И аз мога да удължа работното време на компанията и да започнем с 2 часа по-рано чучелигите да идват, да се тръгва с 2 часа по-рано, пък совите ще стоят 2 часа по-късно. И така ще използвам 100% от качествата им и ще удължа работното време за обслужване с клиенти, примерно. примерно. Тоест, ето прост, нали, пример как можем да се възползваме от това, което ни е помогнало да оцелеем и в еволюцията, това, че сме различни. Yeah. Е, е, пет часа часа искам тук, логва ти са и почвате да ми дребните на компютрите и не ме интересува. Yeah. И аз ще бъда бят, нали, гай да пъшвам, да работите. Абсолютно. Сега има хора, които ни слушат и си казват, тия говорят, много хубаво го говорят това, mm. ама никой е шеф там няма да се съгласи. Аз бих казал, че ако не се чувстваш добре на работата си, без значение дали е свързано с сън или каквото и да е, трябва да си напусна отдавна. И нашата работа не е всички да съгласят. Нашата работа е който може да чуе, защото който, който трябваше да чуе и ще почнат поне да мислят за тези неща. Това са такива скрити, скрити възможности за подобряване на ефективност, скрити възможности за да караш хората да се чувстват по-добре, защото хората, които случват живота си в техния, според техния хронотип, са по-щастливи те не страдат от депресии, те се възстановяват по-добре, да. те не бърнат аут. Нали? Това са неща, които са плюс-плюс за всички. Mm. А, хронотипа, той някак си естествено, май всеки си го знае. Нали, когато... Подсъзнателно, като че ли всеки знае, аз питам хората първо, ти какъв хронотип мислиш, че си? Ранна птичка или сова? И те ми казват. И после правим тест. Нали? Песта го има в книгата и може да се свали от всякъде, нали? има належни тестове. И те обективно точно това показва. Да. Твоите книги къде да се намерят, между другото? Къде се разпространяват? DoiChin.com Само там. По книжарниците има? Там знам със сигурност, че има линк към Locust Publishing, където са, а, нали, почти винаги има промоция за безплатни доставки а, и в някои щастливи книжарници. Някои щастливи книжарници. Да. Не е в момента. Не на се... навсякъде, да. Да. Може би така по-добре. Uh... Не за княжарниците, но нали, не можем да ощастливим всички. За това щастливите книжарници. Щастливите книжарници. Ами да, а ти сам каза, че ето аз примам. Всеки път, като докоснем някаква нова информация, mm -hmm. и тя като постои малко в нас и сме такива, срещаме някой човек, който ние знае и сме. О, как може. В смисъл, вътрешно се удивляваме как може. М... -м... Все едно за нас вече е камен сенс, такова mm -hmm. малко, някои неща, но всъщност, в крайна сметка, дали Целта и на подкаста е да повдига вниманието на хората към теми, които аз вярвам и слушам и хората какво искат да чуят, но аз дълбоко вярвам, че им помогнем. И това, което ти казваш, аз дълбоко се надявам вече а, хората, които слушат все още, да са си взели нещо, което да приложат практически, mm -hmm. да видят, че си подобрят живота. Няма как да говорим за всичко. Като се върнеш пак в България, ако имаш желание, тогава ще искам сигурно за дишане да говорим. И така нататък, но много интересно ми стана, преди да натисна копчето запис. Ти каза, че като в щатите ядеш по един път на ден. Защо го правиш? Това някакъв интермитент фастинг ли прилагаш, фастваш ли като цяло гладолечение практикуваш ли? Да. Значи а, в нашия мастер групата принципът е такъв. Ние даваме информация, която аз съм ме нарекал здравни аксиоми. Това значи шанса да спорим за нещата, които говоря, е минимален. Hmm. И представи си нещо такова за храненето. Знаеш колко диети има в света? Хиляди. Ако искаш да гуглваш, да. ще излезе някакъв сериозен номер, който постоянно расте, докато си говорим, измислят нови. Стопро. Знаеш ли колко начина има да си въздействаш върху храненето? Само три. Okay. Единият е време, кога се храниш, да. другият е колко като количество поемаш и третия е какво поемаш. Това са само трите начина, които можеш ти да промениш нещо за храненето си. <laughs> и ти като си майндфул, като си осъзнат за тия три начина, ти можеш да вземаш верни решения. Всяко хранене, като седнеш, ти казваш, окей, време ли му е сега на това? Трябва ли ми по това време да ям? Това, което се каня да изям, количеството му, mm -hmm. нали? Окей ли е? Нали, Малко, много, какво е, нали? Те... Всеки подсъзнателно знае отговор на тия въпроси. И това, сега, дете, се каня да го изям. Добре ли ще бъде за моето тяло? Да. Нали? И пак казвам, ние подсъзнателно знаем отговора на тия въпроси. И първата нездача е да се опитам всеки един да използва тия три лоста за себе си, в своя полза, осъзнато. Ако не го правим, какво правим? Какво е обратното? Едем колкото искаме, когато искаме, каквото искаме. Или този, нали, казваме, стандартна американска диета му каме. И тя не е хубава. Не е много добра. Да, резултатите са плачевни. Тоест ти искаш всеки един момент да имаш а, осъзнато решение. Взимам се, аз се храня, защото това ми трябва, това количество храна е подходящо и това, което се кане да погълна, ще ми направи тялото или перформанса по-добре. И оттам започва вече заигравката с целта на храненето. Ако целта ми е да боди билдър, ми аз сигурно ще ставам и през нощта да ям, защото аз трябва да билдвам, да градя. Тогава няма да фаствам или да гладувам. Да. Аз имам задача да градя мускули. Те не стават от въздух. Обаче, ако да задачата ми е дълголетие, едно от нещата, които се наблюдават във всички живи форми на живота, от амебите до нас, е, че организмите подложени на гладуване живеят по, по дълго Период. Това е. Няма по-ясно послание в природата от това. Във всички живи организми подложени на гладуване живеят по дълго сега науката постепенно започва да обяснява защо това става, няма да влизаме в подробности. Но ако искаш целта ти да живееш дълго, ето ти това е един механизъм. Трябва да, във, да, да започнеш да използваш... То не е дори гладуване, то е неядене. Да. Защото... Не си гладен, гладен. А, нали, когато започнеш да практикуваш неядене с постоянство и дисциплина, ти спираш да си гладен. Да изпитва. А глада има толкова много под усещания. Ние казваме глад. И, и с това покриваме е, десетки усещания, които не винаги значат, че ще умрем от глад. Нали? Нали, нали имаме глад и starving, нали? Както умирам от глад, а, супер съм гладен. Като а, да. И тана, задачата моя като коуч е да, да започна диалог за, за глад, за нехранени. Да обясня защо това е полезно на физиологична, на ментална, на перформанс ниво. И след това да видя, окей, твоята цел каква е. Искаш ли да живееш дълго? Искаш ли да бъдеш бодибилдър? Дай да видим какво може да използваме от тия механизми. Изобщо не почвам да говоря за диети, нали, тогава. Да. И този разговор можем да го провеждаме с всеки един участник. И след това в личните срещи гледаме твой конкретен казус кафе. Ти какви заболявания имаш или си имал или какво искаш да постигнеш и там вече правим тънката фония и деливърваме така, доставяме информация, която ти помага точно при теб да залепнеш. Защото тази информация няма никакво отношение към всички останали. Твоята лична практика каква е и ти изпитваш ли глата, ако е само един път на ден? Защото аз сега се опитвам да поработя на това mm -hmm. и за себе си, нали да Малко порчен контрол, нали, да не се тъпча, което. Да. От, от най-базовите неща да почне. Нали? Да, първо трябва да ти кажа, че си в най, -най неподходящата страна да. за това да се случи. аз като съм в България, не мога да фаствам. Што? Просто всичко искам да ям, всичко е вкусно. вкусно да. Банички мазни, трябва да. Обаче съм си поставил за цел. Три седмици съм в България, имам право на три мазни банички. Ли? Да. И трябва да си ги подбира откъде точно да отида да вия, защото имам точно определен брой. Ето това е лимитът, количеството. Да. И това да прави mindful. Що да. имаш ти само три банички, мяз земята ще обърна. Такси ще хвана на 10 км да отида, защото съм чул, че там са най-худите. Да. Обаче тата, това е да баничката. Нали? Да. цвет. Да. И ще седна, mindful ще си я изям. Да. С омажа как се трябва да с хартия, но това ще е един експириенс, който ще го имам до година. Нали? Да. Затова казвам, че в България много неща са супер вкусни. Има ги в изобилие навсякъде. И ти трябва да си mindful. Изключително го искам. Обаче ще го взема един път и после нали, ще имам период, в който няма да го взема. Трябва да съм окей okay с това. Да. Сега, какво правя аз? Аз започнах от около 8-9 часа неядене, което е нормалното за всеки. Не, Ако ти спиш 7-8 часа, в които не се храниш, колко човека стават да ядат през нощта, малко. И ти вече имаш ето този прозорец. И аз да казвам, започни от там, където ти е твой прозорец в момента. Без значение къде си. Прави го един месец, наблюдавай го, увеличи с половин час. Отпред и отзад под 15 минути. После продължи така с дисциплина и постоянство. Имаш много време. Ако искаш да живеем 150 години, ако почнеш от 80, от 8 часа, ми с по една минута да увеличаваш, имаме време да стигнем до 14, 15, 16 часа, където вече се наблюдават истинските така по-засилени ефекти на Алтофагията, където е нещо, което искаме да предизвикаме. Алтофагията, за тези, които не знаете, е уникален процес, няма друг такъв в тялото, който ни избавя от натрупаната шлака от а, а, метаболизма ни. От момента на раждане, всеки енергиен процес остава от падашни материали, които остават в тялото. И алтофагията е единственото нещо, което може да начисти от тях. И ти си представи най-чистата. Къща, ако я е заключиш и никой не влиза вътре, след един месец да влезеш, то вътре е такова прах нали трябва да се почисти. Да. А ние не стоим заключени. Постоянно ползваме тялото. Нали? Mm. И нали, гладуванията, периодичните са като да премиташ всеки ден, да забърсваш прах всеки ден. Да. И това е хубаво, защото а, ти нямаш альтернатива, ти нямаш друг начин да изчистиш тези неща. А от тази шлака, от тия нали, задръствания, а сега вече науката показва, че се нали, проследява обратно всички заболявания, които са сега бич на, hmm. на времето ни. Да, yeah, като тумори и така. И глада е естествено състояние. Ние сме били по-дълго по време гладни, отколкото си ти като се замислиш. Ние постоянно сме, не сме се хранили, търсим храна с часове, намерим храна, ядем един час, 15 минути, след това пак не ядем. Ние много по-дълго време генетично сме заложени да сме не ядейки. Да. А в момента ние навсякъде имаме избори за храна около нас. Ядем, което погледнеш да. имаш някакъв снаг, да. който да ти е достъпен. Да. И ние не спираме да се храним постоянно, да. Да. не позволяваме на отофагията да се случи да изчисти. Постоянно мозъка е, го разглезваме, че има на една ръка разстояние нещо да му дадем да се захрани. Да. И постоянно енергията ни е up and down. Up and down. Докато ако запалим, то е мотор, който го имаме и който гори мазнини в тялото, който не се пали, ако имаш постоянно някакви карбохидрати. Когато го запалим, ние имаме постоянно ниво на, на първо на а, енергия и второ, изведнъж една така като яснота, кларите на мозъка. Да и като чак е толкова худ, чак е uh, диктинг. Да. Трябва да ти кажа, че аз това осъзнах скоро, нали? Бърз метаболизъм, спортувам, не знам, какво, mm. може да си позволя да ям малко повече букуци, да кажем, обаче ти почва да прекаляваш несъзнателно, mm. не изведнъж, с натрупване. No. И наистина почваш да, като си усетил аснотата, усещаш и някакси. Uh, и ти какво едеш само един път в деня и това е? Значи пак то 75-80% от времето ям веднъж да. или в един тесен прозорец от примерно 6 часа. 6 до 4 часа имам прозорец на хранене. Интерметантно. Да. Сега правилният термин е прекъсначно гладуване или нали... Ам, и, каквото се случва е, че всички важни неща като перформанс гледам да ги случа на гладно. Да. От сутрин до ранния следобед, срещи, коучинг, учене, всичко е на на практика. В момента в който хапна, искам да дам на, на системата си време да, да. храносмила, да релаксира. Защото те са две различни изисквания. Ако искаш да си шарп и стресвъл, ам, не можеш да храносмилаш в същото време. Храносмилането yeah. изисква спокойствие. Сега, ако бягам за трамвая и си тъпче един сандвич в... Уст, нали, а, аз само вкарвам тази храна в мен. Тя не стана енергия. Uh -huh. Ти само я вкарваш. Ти в момента няма да храносмилаш следващите поне половин час. Ти ще си я е вкарал, обаче продължаваш си гладен. Yeah. И какво правиш, Взимаш тори? Да, така е. Да. Пет да вземеш същата работа, защото ти бягаш, ти нямаш. Само ще стане тежко, ще спеш за защото нямаш на къде да ги слагаш. Да. Ама после ще продължиш си гладен. Те ще почнат да стават храна, чак като седнеш, успокоиш се и от стрес преминеш в парасимпатиков стейт и почнеш да я правиш на енергията. А, а кой е твоя хронотип? Как който се определи от ти за себе си? Моят хронотип е а, нормална чучулига, бих казал. Аз мога да съм нормален, мога да съм и чучулига. Да. Сега на, на, бил съм в, а, нали, в състояние, когато съм бил нали, сова, но не ми допада, аз обичам сутрините сутрините са моето време. Аз имам някаква вътрешно такова тързание, защото по принцип съм по-такъв по, -такъв, по сова. Обаче виждам, че много ми е готино сутрин, направо ми е no. много яко и искам да го дръпна малко, ляга Нет, Дисциплина но... и постоянство могат да, да, да случват хронотипа. Да, да. Да. Така че, нищо не работи по-добре от това. Да. В момента, в който започнеш да се събуждаш без будилник, да. вече си преместил хронотипа. Постигал съм го, обаче no. пак го развалих, постигал съм го без будилник около 9, ми е много no топ. А, да. Даже може и малко по-рано. Зависи какъв период съм от живота си. Питам те за това, защото ми че може би трябва да има някаква връзка между това кога ставаш и кога се храниш. Нали? Ти имаш ли някаква така корелация, да. която препоръчваш на хората или на клиентите ти? Да, сега този въпрос може под няколко ъгъла да се разгледа. Ще го разгледам от ъгъл на хронотипа. Да. А, нашите органи не знаят навънка ден ли или нощ ли. Така. Да. И те разбират това от един вътрешен часовник, централен часовник. Всеки орган си има собствен часовник, но има един централен часовник. И той централен часовник получава сигнали от вънка. Нали? Да. И те са три вида. Първият сигнал е най-силен светлината. Ако вънка е светло, най-вероятно е ден. М и се задействат всички нали, хормони, които са свързани с деня. Нали? Той, това, за, за това е този часовник. Да каже, вънка е ден, включвайте всичко, което е по програмата за ден. Знаете какво става? Кръвно налягане, така нататък, урина, да, всичко, което се знае там работа. Втория сигнал, който се получава, е топлината. Нали? ако вънка се затопля, вероятно слънцето е изгряло и се затопля навънка и вероятно е ден. Той е по-слаб от светлината, но ако го дублира, става като confirmation, като втори потвърде, потвърждаващ източник, че вънка е ден. Тоест като се затопли температурата на вънка, ти започваш да нали, доставяш този е по-силен сигнал, по, по нали, по-разчиташ нали, разчита, да на него. Другия сигнал е свързан с движението ни. Ако се движим, значи вероятно слънцето е изгряло и маймуниците са в гората, са тръгнали да щъкат, нали? да търсят храна. Значи вероятно е ден. И, тре... и последния сигнал, значи те са четири, а, вероятно има и други, но те са най-важните, е, ако се храним, вероятно е ден. Защото ни тръгнахме да търсим храна, ако намериш храна и се храниш, вероятно е ден. Защото ни през нощта не може да намерим храна в тъмното. Да. И те сигнали, ако са синхронизирани в хармония, правят вътрешния централен часовник изключително уверен. Силна камбаната бие нали, в момента е ден. Това се разпространява до всички малки часовничета в органите и те със сигурно започват да вършат работа си. С хормони, с, с вътрешна секреция, работа на органи и така нататък. Това е смисъла на а, хронотипа да си следваш, нали. И с тези четири сигнала ти можеш малко да а, да трикваш хронотипа ти. Hmm. Сега ако се храниш вечер, какво става? Ми ти казваш, че е ден. Да. И той се обърква. Да. Ако се движиш твърде много, нали, workout, шаут преди лягане, ми ти казваш, че е ден и той пак се обърква. Ако имаш такава ярка светлина в стъпалната си, ден, нали? Mm. Ако е топло, твърде топло, е ден, а то си е нощ и няма заспиване. Няма за спиване, на, светло, на светло и топло няма заспиване. Да. Ако се храниш, няма заспиване. Как ще заспиш като този ден? Ти казваш, всичко ти казва, че е ден, а пък ти се мъчиш да спиш. Da. А ние масово човечеството това правим в момента. Гледаме телевизия, ядем, no. до късно и понякога и, да не говорим, ако се no. движим и такова. Ами и това е. Добре. Ние така попрескочихме малко времето, което се бяхме отделили за запис и така или иначе не мога да задълбавяме във всичко. No. Дано сме накарали хората да, да поискат да задълбавят още, могат да се те намерят ще Но. сложа линкове към Но сайта. Да, лесно се намира doichin.com. С, с, с Y. С Y, да. А, лесно ще сложа линкове и така нататък. А, аз се радвам, че проведохме този разговор. Имам един, между другото, въпрос, който задавам на абсолютно всеки гост на края. И то е какво за теб значи креативен живот? О, аз го слушах това в предното ти интервю. Да. Много интересно. Да, накрая някой да го слуша. А, да, да, до края да е слушал нещо, <laughs> нали? Ами, аз се замислих и то ясно, че нали, всичките тия въпроси и отговори, които се получил преди, а, са валидни. И аз се замислих какво мога, нали, по-различно да дам, което също да е валидно и да е в полза. И може би това е, ако погледна на този въпрос от гледна точка на това, което правя, перформанс коучинга. Да. Какво е креативност? И за мен е креативност е, когато ам, аз успея да помогна на клиент, който иска от мене. нали, клиента идва и казва, искам перформанс. Каква перформанс искаш ви? искам креативност. О, хм, я какво мога да ти дам. Да. И, например, тогава креативност е, ако ти ам, ако аз ти помогна, ти да свържиш съществуваща в мозъка ти информация по нов начин. Точно. Тоест, това е моята задача като перформанс коуч. Хм, я да видя, аз имам ли инструменти да го предизвикам това нещо? Хм, имам. Айде един поне ще кажа сега в студиото. А, и, нали, първо трябва да кажа какво е за мен биохак. Е биохак е нещо, ако, нали, ако правиш А, ще се получи Б. Без значение дали ми вярваш или не. Ако направиш това, което ти казвам, да. получиш получи резултата Б, за който ти казвам. Да. Нали? Нали, без значение каква е религия си, каква полиска, нали, дали ми вярваш или не, наистина, ако направиш нещата по условията, което ти задавам, се получи изхода. 100%. Да, това е за мен нали, биохак в тая връзка. И така, сега биохака за как да хакнеш креативност. Избираш си един проблем, който искаш да си креативен. Хубаво да е да не е много комплексен в началото, защото това нещо се тренира като мускул. Да. И лягаш или сядаш удобно и се опитваш за 3 минути поне да не мръдваш никакво мускулче. Нищичко да не помръдваш. 3 минути. През това време мозъка ти просто изпада в истерия. Какво става с този човек, нали? Вцепени ли са? Защо не ми дава се мърдам? Аз искам да го мръдна. Искам тук да нещо ме сърби. Нещо такова. И ти волево просто стягаш се и не мръдваш. И в момента, в който си отпуснеш след 3 минути, веднага отиваш ментално към проблема, който си оставил. Да. И тогава мозъкът ти е така, като яростно се хвърля върху него от всички страни. И правиш връзки между неща, които знаеш, те са там били, аз не съм ги създал, но от тази разбъркана така шейкинг, възможността да се получат нови връщици е голяма. Да. That's for free. That's for free. <laughs> за повече мастермайн групата. No. А, много добро. Много добро. М хареса ми много този биохак. Ще го пробвам. Prove. Ще пробвам аз. Share, be, после. Ще пробвам и ще ти пиша. Да. No. Аз, а, то не е като медитация, нали? Друго е. Не. Да. Защото той за това сигурно може да говорим друг път, нали? Но пробвах тия дни пак малко да помедитирам и добре, че вчера малко направих no. така две 10 минутни сесии, иначе тях съм се изпокарал в целия свят, понеже... Айде да дадем още за медитацията, защото медитацията дай. е... Ам... Много често хора казват, не може да се представя, аз не мога да медитирам, това не е да. моето нещо, аз съм го пробвал, при мен не Болем работи. Болушет, да. И аз им дам едно упражнение. Айде, го, Като да. го направиш, направи ли го, а, ай, ми ти медитира, айде бе. Да, нещата, които се случиха в твоето тяло, биофизиологичният почер, който току-що се случи, е същия като медитацията. Да. Това, че не си го усетил, е просто защото нямаш още разработени сетивата да го усетиш. Да. Обаче практика и дисциплина, пак, практика и дисциплина, да. всеки път, когато чуете практика и дисциплина, обаждайте се на телефон, так, так, е, Какво да. та, е медитацията? винаги нали, обикновено е свързана с някакво упражнение да задържиш фокус, без значение какво. Може да е звуков, може да е някакъв такова. И казвам, окей, гледай сега тук, като е пръст. И това е медитация. Хубаво обаче, нали, моят мозък, той не е свикнал с такива задачи. Той не е направен, той има мънки брейн, нали, иска да ходи на други места. И аз гледам, той е пръст, а мозъка ми вече е тук. Трябва да се на тост на ония, нали какво става тук, колко е часа. И в момента, в който аз се усетя, че мозъка ми е тука, а не е тук, и го върна обратно тук, това е една медитация. Не това е една байсепс кръст, както казвам. Да. И ти така я тренираш. Ако ти си стоял един час, гледал в пръста и каже, аз медитирах един час, няма да ти повярвам. Да. Твоя мозък е бил олър, да плести, даже не си разбрал, че си бил разсеян. Да. Но ако всеки път ти се връщаш и казваш, окей, аз се върнах един път, върнах се два пъти, ти си правил набирания с тая гиричка. Разликата е в осъзнаването на връщането. Не в осъзнаването на това, че си тук, да. а съзнателно да се върнеш обратно. И това се прави с каква цел? Ние всеки ден имаме multiple си на избори. М -м. Аз ти кажам нещо и ти много добре знаеш как да си ядосан. Това е най-лесното нещо. Да. Обаче, сигурно знаеш и как да не си ядосан. Да. В този mindful момент ти може да избереш двете поведения, защото ти, ти решаваш. Нали, аз не те правя ядосан, ти се правиш ядосан. Тоест, ние, когато тренираме тази mindfulness, тя ни отваря прозореца, малко по го малко по малко, в който можем да правим решения. Ако имаме вече научени схеми, ние се движим по схеми постоянно от като са родим. Ставаш сутрин, ми си забите. Отиваш до туалетната, пускаш лампата. Нали? Всичко е нали, алгоритъмчета. Yeah. И моята работа като коуч е да ти помогна да си изградиш алгоритъмчета, така че те да са ти available, когато се осъзнаеш, че си mindful и имаш избор. О, аз знам как се да ядосам. Я да видим, имам ли неща, които са альтернативни. Да не съм ядосан. Или приемо дори да, да не направя нищо. Това също е, решение. Много добро, да. И да, съм, да разбира, че имам избор. И това е mindfulness, това е осъзнатост. Дано, да много да слушат повече хората подкаст. Много добре го описа. Правил съм си труда да прочета определения mm. за mindfulness и мисля, че това беше едно от най-добрите, които така съм чувал, така че благодаря Практическо, ти. просто нещо, което работи. Да, то така и... Аз го давам като упражнение. Ако го направиш, аз ще се получи бе. Изобщо не ме интересува дали вярваш или вярваш, че да, медитираш. Да. Ти ще имаш ефекта от това нещо. Да. Страхотно. Искам ти аз напоследък, като чуя, че някой се занимава с диджитал маркетинг, с коучинг, къвто и да е, с а, не знам си какво майндфулнес, първото ми нещо е да съм супер скептичен човек, защото положението да. на пазара е скандално. Но много се радвам, че а, си поговорихме и видях подходът и мисленето, и че го правиш това нещо, защото според мен ги правиш нещата както трябва и нали, ти като ми разказа какъв опит и какво си преминал в щатите, макар че ти каза една трошинка от всичко, целият процес. А... Приблизително. Да. Между другото, проблема, който каза, е проблем на интелигентните хора. Да. И това са най-трудните хора за коучинг. Нали? Защото ти имаш винаги въпроси и ти искаш винаги да разбереш. А, хората, които не искат да задълбават, казват, дай ми нещо, аз ще го правя и ще и, те ще, и много често те имат повече резултат от другите. Нали? И сега в този коучинг, който аз правя, казвам, дам минималното информация, която ще накара на да направиш стъпка. Нищо повече. Аз давам само вятър в платната. Нищо, което ти е съпротивление напред. Добре си го осъзнал, да ти кажа, да. Добре си го осъзнал. Аз нали имам сега треньор за, за физикал фитнес и неща. М -м. И. Той е на същия принцип там за специално за, за тренировките. Да. И аз съм се научил колкото мога по-малко да го питам. Да. Защото виждам, че като питам малко повече и почвам да се обърквам. Ма то от где на точка. Да, почвам с... Направи 20 лици опори. Да, ама защо? Кои мускули ще работи? Искаш ли аз да ти обясня много подробно в следващите да. 20 минути да. за, нали, защо? Обаче ти ще си направил само една. Да. И Тот... ти ще си ми платил пак, нали? Да. Ти за теория ли ми плащаш или да развиеш мускули? Нали? Да, твое решение, аз един казвам. Мога да ти обясня, да седнеш тук и сега да ти обясня. Ма искаш ли го това нещо? Да. Избери, Има един такъв, нали, ам, доверие. То е нещо, което трябва да се експлоатира много внимателно. Ти идваш при мен, защото ми вярваш. Значи трябва да правиш нещата, които ти казвам. Ако нямаш доверие, да, това нали? Отиди при някой друг. Ако аз го наруша това доверие, ако не го оправдая, отивай веднага при някой, бягай като дяло от Амян. Да. Но ти си дошъл тук с доверие и трябва да правиш нещата, които ти правят. Те те, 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 трябва да срещнеш халфай, както се казва. Да. Аз не мога да направя лицево пор вместо те, не мога да диша вместо тебе. Нали? Да, да се разберем. Че да. Страхотно, благодаря ти, че отдели време. И сподели... Благодаря за поканата. Много готино студио, тие, които не са го виждали. казвам. Супер год, удобни кресла за хора под 1,95. Да, как се разбрахме, да, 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 да точно така. А, благодаря ти, благодаря ти, че рано се че ти хареса и че сподели а, твоят опит и вярване. Надявам се в бъдеще пак да се срещнем, като си в България или пък по дойда до щатите ще се обадя. Не да. съм бил, не съм бил и ми е мечта. Добре дошъл. Супер. И всеки, който е слушал, пак казвам, ще има линкове, който иска да се поинтересува повече. Много. Направете го, ви. <ръква> <ръква> Супер. Бе много яко стана. Час 40.